Не се пренасяме заедно с вас в военния клуб, където в момента тече концертът Слава на героите, посветен на Гергьовден, Ден на храбростта и празник на българската армия. Той е организиран от командването на сухопътните войски и пътуващото читалище Бащино огнище. Нека пази Бог български войник, който брани своята страна. Неприятел днес му дава чест, долу знамена. Нека пази Бог български войник, който брани своята страна. Неприятел днес му дава чест, долу знамена. А на дойдан пак вятър щом повей, знаме българско ще развей. И победата той на нас е дал, Вазов генерал, Вазов генерал. Надявам се, че оправдахме вашето доверие и вашите очаквания. Искам при мен да поканя и разбира се двамата основни виновници това нещо да се случи. Генерал Дешков, заповядайте при нас, и майстор Иван Йосифов. Заповядай при нас на сцената, приятелю. Господин генерал, разрешете да ви дам една благодарствена грамота от името на всички нас, от Бащино огнище, защото наистина доверието и шанса, който ни дадохте, за да представим в тази най-тържествена зала на България нашата песен. Се надявам, че това нещо, което свършихме днеска, ще остане напред във времето и нашето сътрудничество ще продължи. Благодаря ви от сърце. И както се казва накрая, да вземем думата и тези, които бяхме в публиката. Аз изключително се радвам, че това, което ни свърза, беше професор Иван Гаврилов, който е изключителен българин, родолюбец и голям приятел на българската армия. И именно той е виновника да стигнем днес до тук и да се случи днес, когато е навечерието на Денят на храбростта и празник на българската армия, 6 май. Мисля, че е емблематичен този ден. И песента също, която възпява българския пехотинец, който е основата на българската армия. Но тук първо искам да уточня нещо, че това е трудът на всички вас, които сте на сцената. Просто аз лично съм контакта, който създаде армейската част, заедно с тези прекрасни млади хора, които участваха и заедно изпълниха тази песен, благодарение пък и на вас двамата, които я създадахте. Затова искам да благодаря на представителния оркестър на сухопътни войски, на моите си момчета и момичета, първо почваме от нашето, на квартет армейска песен и националната гвардейска част, с които винаги сме заедно и се подкрепяме. Благодаря, момчета. Искам да благодаря и на вас, в дясно и в ляво от мен. Съжалявам, няма да изпоминам всички формации, защото сигурно ще ги объркам, за да не обида някой. Благодаря ви, момчета и момичета. Изключително съм ви благодарен. И най-накрая, разбира се, на двамата най-важни. Заповядайте, маестро. Наистина основната причина на създателя на текста, създателя на музиката, маестро
Иван Йосифов, Ивайло Шопски, за това, че съдбата ни срещна. Това се случи днес за първи път заедно, но смятам, че не и за последен, само едно прекрасно начало. За да демонстрираме това от името на Сухопътни войски и за да ви кажа, че ние ви приемаме в семейството на Сухопътни войски, защото сме едно много голямо семейство в зелен цвят и ви приемаме като част от нас, без значение дали сте с или без униформа, искам да ви връча плакета на Сухопътни войски с нашия знак, който е лъва върху българския трикольор, или както ние казваме между нас, ние Сухопътни войски сме зеления лъв на българската армия, защото сме в зелено и сме на земята. Благодаря ви, господин генерал. Майстор Йосифов, скъпи нови приятели, вече смея да ви нарека така, и уважаеми гости, това беше всичко от нас. Аз ви благодаря за уважението. Ще може да гледате още в други ден навърх празника концерта по телевизия Евроком от 9 часа и следете нашите изяви, защото това сме си обещали да не е и последната съвместна изява, но да запазим за малко по-напред изненадата. Благодаря още веднъж и ви пожелавам спокойна вечер. Аплодисменти и за диригента, който свърши най-много работа. Днес отбелязваме 123-та годишнина от героичната смърт на Гоце Делчев. Нека да си припомним за него. В Битоля гимназијата мисля, че още се казва Маршал Тито. Като ходите сега до българският консулат, Маршал Тито се казва още. Гимназијата, средно училище. Те не можат или не искат да разберат, че Гоце Делчев с Тито не отива наедно. Гоце Делчев си беше български националист. Да му кажеш на Гоце Делчев, че не е българин, ще ти хвъркне главата. Той за това се борил за България, не се борил за някакви си македонци. Хубаво ти пише. Той с Ѓорче Петров се го напише првият устав на ВМРО-то. Какво пише вътре? Българи. Нема македонци. Какви македонци? Северни македонци плюс това. Тоа е лицемерие. Те и знаат, че Гоце Делчев си е българин. Те историците наши кажаат, драги Георгиев, ние не оспоруваме българската национална припадност на Гоце Делчев. То никой не оспорува. Та не можеш да... Ако не разбереш, че Гоце Делчев не е българин, тогава не си ти никакъв македонец, ни ВМРО разбираш какво е, нищо не разбираш. Той си бил чистокръвен българин, човекът. Се борил за българщината тук. Не се борил за Северна Македонија, за антички македонци, за југославјани, да не говорим за срби и србомани. Тој си е Гоце Делчев, си е олицетворение на бугарскиот патриотизам. Апостола, тие, знаеш, тие обичат го Гоце Делчев, ама мислат, че е македонец, че е антибългарин. Абе, шо говорите ми? Гоце Делчев нема никаква врска, допирна точка с Тито. Тито си беше хрват, католик, антисрбин, треба да го знаеме и това. Чувах по телевизиите српски тия дни, като дошол Тито на власт в Белград след 1944 година, убити се над 50.000 срби. От Дража Михайлови четници, от Коста Печанац, Милан Недич, Льотичевци, сътрудници на германците. 50.000 срби, не 5.000. Цел Благоевград избити са. И то српските историци казват, че с документи, имена, презимена, всичко. Тито фактически извършил геноцид в српският народ.
Добре, ма вече и српските историци признават, че Гоце Делчев е българин. А тука защо се Ма во српската историографија никога нема проблем со българската национална припадност, а Гоце Делчев со својот. Аз спомнам уште во бивша Југославија, в Белград имавме роднини. Учебници по историја имаше, пишеше, че ВМРО си е бугарско, Гоце нема. Тие тука в Скопје, за да го лажат тој народ тука, имале врска и с Александар Македонски и с Гоце Делчев. Какви глупости невидени. И си продолжават. До кога? Јас мислам дори не ги притисне малку Европа, Америка. Иначе тие се чувствуваат удобно сега. А смятате, че Гоце Делчев по-скоро трябва да е като личност, която да обединява двата народа, не да... Треба да ги обединяваме. Тие хора тука треба да бидат свесни, че Гоце Делчев си бил българин. А некои од тях, некои много смятат, че Гоце Делчев се борил срещу българската екзархија. Глупост. Јане Сандански, слушам, Јане Сандански, тој макар да направи глупости со убиството на Борис Тарафов и на Карвана, ама тој си беше българин, Јане Сандански. Не беше Јане Сандански македонец. Знаеш, таа пропаганда во Југославија тука, тој Гоце Делчев и Јане Сандански им беа удобни да доказват, че тие биле централисти, Сарафов бил врховист, Матов Христо бил врховист, Ванчо Михајлов врховист, Тодорле. Глупо. Со тие пропаганди успеат во неграмотното население да спечелат хора. Един последен въпрос. За тебе лично, какво символизира личността Гоце Делчев? За мене символизира български патриотизам од највисок врх. Гоце Делчев се борел да това население в Българија, тука в Вардарска Македонија, нешто што останало Егејска Македонија, да си биде българско населението. Тој се борел за българското име, не се борел за някакви си македонци. Не само Гоце Делчев и Никола Карев, левицата ќе земам, Димо Хаџидимов, Јане Сандански, Ѓорче Петров Плепчанинот тука, Пере Тошев другиот, всички се бореле за българското име. Освен за българите, защитават правата и на останалите етноси. Да, тие биле толку демократи и вика и другите кои живеат, че имат същите права. Обаче ми падна во око, че говора за другите, само за срби не споменаа така. Значи тука немало срби нито тој един. Сега се јавија след 45-та година срби за пари указваме ние тука. Срби за пари, за изгодство нешто, за да получат работа, заплати, тоа нешто. Власи, турци, грци, да. В Битоля имам роднини тие симпатизери на грчката патриаршија, ама искрено си казват, че ВМРО си е българско, од винаги си било българско и че си остане такова. Значи то ВМРО ништо во него македонско нема. Българско си е тоа. Кој да вземеш револуционер од левица и десница, Павел Шатев земегате, Прашнаров, Методи Шаторов, нашиот плепчанин, земете го. Български комунист беше, што да му правиме сега? Не можеме да го направиме македонец. Така ги гледаме саботата. Иначе, сега со таа технологија, мобилни телефони, интернет, всичко можеш да научиш. Всичко. Ќе отвориш. Каде искаш. Српски, грцки извори. И си пишува ВМРО, българска организација. Нема тука. Поинтелигентните хора знаат. Јас говорам во Прилеп. Има момчета англиски знаат и четат. Какво пишели за време Илинденското востание. Имало мисионери англиски, француски, грцки, српски, австријски. Само за българи си пишат и